Иде! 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 Застани тук. Марша, дайте марша. Няма го Пурко. Няма го Пурко. Пурко къде е? Къде е Пурко? Хайде бързо, бе. Къде ходиш, бе? Хайде, давай. Хайде. Добре дошли. Заповядай. Заповядай. Драги съселени, днес скъп наш гост е господин Токмаков. Тутмаков. Депутат от нашия район, за който ще открие паметник и ще държи реч. Заповядай. Скъпи госпожи и господа, този паметник, който ви издигна нашата партия, е символ на скъпите жертви, които вашето малко, но героично село е дало на майка България. И аз, който също съм излязъл из народните ми земи и съм закърмен с вашите мъки и неволи, тържествено ви заявявам, нашата партия ще предприеми най-решителни мерки, за да може да излеземе най-после от това тежко положение, в което се намирате.